Здравейте. Тъй като аз си нямам картинки като останалите, а пък от това, което ни учат в университета, знам, че те помагат изключително в усилието на публиката да не заспи, ще се постара да бъда максимално кратък. И ще ви разкажа една малка история. При около две седмици имах един от тези дни в живота на човек, които той сякаш става с газа напред. За да съм точен, ще ви кажа, че в момента, в който се събудих, аз имах силното намерение да изляза да потичам, с цел малко да се раздвижа, но деня беше мъглив и дъждерив, което не ме предразположи към това ми начинание. След това се възкачих върху кантара, за да установя, че положението е още по-отвратително. И така натоварен с тези не особено приятни мисли, сетих, че съм се съгласил най-самоотвержено да участвам в ТЕТ в Нов български университет, без да имам никаква представа за какво ще говоря. Деня беше прекрасен. И с тази дупка, в която бях изпаднал, мисълта, която дойде в главата ми, беше изключително логична за живота, който съм си създал. Има още две седмици, да за къде си се разбързал. И така се озовах аз в този вторник, отново пред белия лист, отново нямаш никаква идея за какво да говоря на ТЕТ в Нов български университет. И отново моята вездесъща логика ме заведе още по-дълбоко в тази дупка, която си мислех, че не мога да стане по-дълбока. Ко вързаш? Има още три дена. Ще го измислиш. И реших да скокна в супермаркета да си взема един шоколад, за да задълбоча още повече кризата и да приближа още повече инфаркта, който се събира тук. Слизам до магазина и установявам, че той е затворен, така че трябваше да направя нечовешкото усилие да отида на супермаркета, който е на около 500 метра. И точно в този момент получих един от тези шамари зад врата от Вселената, която тя има навика да удря на човек от време на време, за да го посъбуди. И установих, че съм много благодарен за това, че тя е толкова милостива към хората като мен, които пропиляват потенциала си. Защото когато тръгнах, аз най-сетне имах възможността да направя нещо. Да се отървя от себе си в състоянието, в което съм, да мога да се погледна отстрани да видя, че не съм изпаднал в някаква дупка, а пред едно изключително голямо количество възможности. И затова искам да ви поговоря днес. Не за възможностите, защото тях ги има всеки, а за ходенето и това, което то донесе на мен. От това, което съм установил до момента, знам, че човек има два вида съзнание. Едно, което ползва, когато е с всички останали и когато е в своята среда, т.е. мога да абсолютно сам, но той си е в него. И едно, което успява да активира, когато успее да се отдели от себе си, да се погледне отстрани, което физически е невъзможно, но въпреки всичко ние можем да го направим тук. До това второ състояние обаче ние не достигаме много често. То е доста прашасало. И това е защото много трудно можем да го направим, особено в съвременното общество. Ние сме обградени от хора, интернет, ядене, отвратителни неща като цяло. И за да го достигнем, един от най-ефективните методи, това е медитацията. Проблема на медитацията обаче е, че за хора като мен, поне в начина по който ми беше известна доскоро, е много трудно, защото аз съм много шугав и не мога да застана на едно място и да почна да си представям някакви работи и да отлетя. Затова трябваше да го постигнем по някакъв друг начин. Както се казва, това е вървенето. Защото то ми даваше тази възможност да се съсредоточа, да възирам от себе си и малко да погледна нещата отстрани. Както установих, че тея ки разни дебилни книжки напоследък, един известен японски лечител Майкъл Тамура препоръчва съсредоточаването върху себе си, медитацията или както го искате да наречете, за оптимизация на човек. Тоест, когато човек прави това нещо, той става много по-действен. И когато той интервюира редица американски бизнесмени, доста известни, и ги пита, знаят ли това нещо, те всички казват, да, знаем, че медитацията е много полезна, установили са го, но това, което твърдят е, че те нямат време да го направят. Нямат един час, който да отделят за себе си в своя ден, защото са твърде затрупани от работа. Но Тамура твърди, че когато ние отделим време да работим върху себе си, ние получаваме достатъчно оптимизация в своите мисли, успяваме достатъчно добре да подредим шкафчетата в себе си, така че да вършим цялата работа, която имаме за много по-кратко време от това, което реално ни е нужно. И така всъщност, отделяйки време за себе си и отделяйки от времето от своя ден, ние получаваме още повече време, с което да разполагаме. Това го установих, когато почнах да ходя из София. В началото, да кажем, ми трябваше около 50 минути за да стигна до университета с автобуса, 10 минути да се оправя, 10 минути да хапна и 10 минути тук да се ориентирам кое къде е, в коя зала сме да се обадя, защото винаги забрах. После започнах час и 20 минути по-рано да тръгвам пеша, да пристигам половин час по-рано. След това започнах час и 10 минути по-рано да тръгвам пеша и да пристигам половин час по-рано. После установих, че аз всъщност мога да взема тези 9 км, които ми бяха нужни, за 45 минути, което е почти равнило на тичане. Аз съм си тромал човече и по принцип не мога да ги правя тия работи. Установих, че аз не знам кога съм тръгнал и кога съм пристигнал. Нямам никаква представа.
И това твърди, това се опитва да ни докаже и Тамура. Когато ние правим нещо за себе си и успяваме да се съсредоточим, да избягаме от средата си, ние успяваме да се оптимизираме до такава степен, че времето и пространството около нас спират да имат значение. Така че следващия път, когато вие трябва да отидете на някакво място, което е на 1, 2 или дори 5 км от това, къде сте, замислете се дали бихте го направили пеша. Знам, че нашия град не е най-предразполагащото място да сторите това, но пък ще имате възможността да сте в компанията на човека, който най-добре би го разбрал. Така че благодаря ви и приятен ден!